Тежък, тежък е този живот. Принудихме се да отиваме в държави, да оставим родината, къщите си и семейство плачат. Плачат моите деца и моята красива жена. По телефона само говорим с децата ми и с жена ми. Само аз си знам колко е тежко всяка вечер. Лягам със сълзи на очите, плача, но пред моите деца се държа силен, за да не видят колко ми е тежко. За тях аз всичко това правя горбет, горбец. Ни изяде, оставихме си къщите, децата, жената, майка, баща. Дойдохме в чужди държави. Мрачни хора далеко от родина, но сме принудени да се мъчим. Искаме пари да правим, за да бъдат по-добре нашите деца. Ставам всяка вечер, паля цигара, снимката на децата гледам, със сълзи на очи, като ям хляб. Трудно преглъщам от мисли по децата. Мисля аз, дали са яли, дали са пили. Всяка вечер сънища сънувам моите деца. Моята жена много ми липсват, но всичко това за тях го правя. Ако ме няма, на кого ще разчитат? Кой ще им дава, от кого ще искат? На кои ще плачат, на кои ще позволяват? Те са моят живот, аз се мъча за да бъдат добре. Те за да имат, те за да бъдат щастливи. Ех, този тежък живот, много тежък. Принудени сме да си оставим семейството, майка, баща, родина, къща. Но ние се мъчим за тяхно добро.